как се казваш? Здравей, Томина Жуглева се казвам. Здравей, Томина. Първо искам да те поздравя за твоите академични постижения, свързани с кандидатстване в чужбина. Знам, че наскоро завърши курс TOEFL и успешно положи TOEFL изпита. Разкажи ми малко за самият TOEFL курс. Какво ти хареса в курса? Какви учебни методи бяха приложени, които ти харесаха? TOEFL курсът беше изключително забавен. С удоволствие идох всеки път, когато знаех, че имам уроци. Учителката Калина Бакалова много ни предразполагаше. Бяхме като истинско семейство в курса. Всеки път имахме различна програма заложена, по която да учим, и всеки път домашните ни бяха много разнообразни. Едни от методите, които Калина прилагаше, беше чрез забавлението ние да учим, да се отпуснем, да говорим на английски спокойно, без да се притесняваме, след приятелска обстановка. Домашните, които ни даваше, бяха свързани отново с забавление. Никога не сме го чувствали като задължение да ги изпълняваме тези домашни. Просто чувствахме, че това е начинът, по който ние можем да научим английски. Като гледаме филми, като четем книги, като се забавляваме, като общуваме с нея. През цялото време общувахме само на английски, което беше много добре. Това е супер. Знам, че вече си приета в няколко университета в Англия. Разкажи ми малко повече за това. В кои университети си приета и къде избра да учиш? Каква специалност? Приятах първоначално процесът, по който кандидатствах. Трябваше да се кандидатствам в 5 университета. След като взех курса TOEFL, ме приеха и в 5-те университета. И тук е моментът, в който бих искала да благодаря на Ангел Келчев, който изключително много ми помогна за процеса, по който кандидатствах, с мотивационното писмо. И изцяло като методи, които да постигна успеха си чрез кандидатстването, чрез негови препоръки. Всички университети, които ме приеха, бяха от първите в класацията за политика и международни отношения. Затова именно избрах тази специалност и в момента последният ми избор беше University of Essex. Приета съм със специалност международни отношения и модул политика. И значи заминаваш скоро? Да, предстои ми след няколко дни вече. Това е чудесно, Томина. Много съм щастлива за теб и да ти пожелавам много успехи за напред. Благодаря много.